Една легенда, която никой не може да забрави. Тъкмо когато всички мислят, че цар Гадняр винаги е напуснал къвеното царство, неговият кораб проклятие се завръща с целия отбор гаднярчета. Но супер братя Марио успяват да спасят принцеса Мухоморка и да изпратят лошото семейство Гаднярски там, където им е мястото. Silvio Berlusconi Communications и видеокъща Диема представят Приключенията на супер братя Марио. Първи епизод. Превод Василка Николова. Текста четоха Адриана Андреева, Нели Топалова, Асен Зидаров, Станислав Пищалов, Красимир Коцопаров. Тон режисьор Димитър Кръстев. Филмът е подготвен от видеокъща Диема, официален разпространител на Silvio Berlusconi Communications за България. B